Здравейте! Малко вали днес, но исках да ви покажа една страхотна градина, която е много близо до където аз живея в Манхатън и е пълна с лалета. И всичките тези лалета са посадени от живеещи наблизо и деца от близките училища. Като моите деца бяха по-малки, също ги водих уикендите, когато ги съдяха. И беше много голямо преживяване и интересно и така нататък. Сега ще обърна камерата, за да може да видите. Ето. И днес вали и няма никой тук. Иначе аз просто не мога да се вредя да направя едно видео, защото има толкова много хора, които се наслаждават на тези хиляди лалета, доколкото знам, са посадени преди години, когато ги съдихме с мои деца. Даже сега ще ви покажа точно кои. По принцип седяхме ето тук, с една жена работихме, която е възрастна и вече не може много да се справя. Значи, те като вземат едно такова място с земя, където могат да седят, го притежават с години, но са задължени винаги да седят, винаги да се грижат за тези местенца. Сега това беше при 3 години сигурно, не знам какво се е случило с нея, но тя беше много пъргава жена. И ето те продължават. Още лалета. Те са страшно. Аз мисля, че бяха около 3000 грудки, нали? Грудки се казва на български. Ето тук и пионите, божурите са тръгнали също. Даже вече някои са прецъфтяли. Но е много популярно място и когато забирам сина ми от училище и той трябва да се приготви за футбол. Вижте каква красота! Когато трябва той да се приготви за футбол, ние идваме и сядаме тук. И ето. Още. Не можем да им се нарадваме. Но ето, благодарение днес на дъжда, аз мога да ви снимам спокойно, иначе няма... Ще гледате хора, няма да гледате лалета. Погледнете каква красота. Продължават. Ми тези отзад. Това и те са лалета, ама те така са се разцъфтяли, че вече не изглеждат като лалета. Белите в дъното. Но са лалета. Да, просто са се разтворили. Много. Ето и червените. И сега ще ви покажа много набързо градината, която по същата философия, същата идея, всеки си взима едно малко местенце, но, както казвам, с години е много трудно да се вредиш, да си вземеш. И садат какво ли не. От домати, пипер, марули, какво ли не виждам през лятото да се бере от тук. И е невероятно. Невероятно. Едно малко оазище в средата на Манхатън. Ето, има сега малко повече хора. Може би, защото има училище отсрещ, което е много хубаво. И явно. И така. Ето. Това е от мене за днес и лек ден! Здравейте! Искам да ви покажа, аз съм в Централ Парк. Това ни е любимото място. Много често идвам с децата ми тук да играем. И ще ви покажа повече, малко от другата страна. Това ни е нормалният маршрут. Тук рано сутрин е разрешено на кучета да са без веришки и става голяма игра, но само до 9 часа сутринта е разрешено.
И доста често в последно време идвам тук просто да пия кафе, защото не ми се вече ходи по кафета навътре или по места шумни. И за съжаление, Манхатън е доста шумен. Ето, всичко е цъфно. Тук, между другото, това е на 86-та улица, който не се виждат в момента коли, но минават коли, които свързват западната част с източната част през Централ парк. Ето сега да видите малко повече и от сградите. И ще отидем към резервоара, което е всъщност едно езеро, направено от архитектите на този парк. И името му е Джаки Кенеди, на известната Джаки Кенеди Онасис. Ето всичко цъфти и е зелено. Цялата тази част се напълва с много хора по-късно. Сега така малко да видите повече, иначе са страшно много хора. И така, приближавам се. Така наречените известни хот-доци, прецели. Моите деца обожават прецели. Ако могат да ги ядат за закуски за вечеря, няма да им е зле. Аз не ги разрешавам. И така, тук има и жива музика в момента. Ще обърна камерата, за да видите малко повече. И така, приближавам се към водата. Значи повечето хора обичат да идват да тичат рано сутрин или след работа. Това е едно от любимите неща на мъжа ми. Той идва, но той не ползва този път, защото се напълва със страшно много туристи и е по-трудно да се тича. Но ето аз ще ви покажа набързо, въпреки че съм в обратната посока и не трябва да съм в обратната посока на ходене. Но искам да ви покажа малко от цъфналите. Те вече са прецъфтяли, но има няколко дървета, които искам да ви покажа. И така, ето тук вече са цъфнали страшно много също черешови дръвчета и ще ви заведа на едно място, където има направо килим от паднали цветове. И това е Пето авеню. А от тази страна сме към Елдорадо. Също така страшно много туристи идват. Ще ви покажа едно видео. Мъжът ми изпрати от миналата седмица. Той беше с малкия ни син тук. И хора, толкова много хора, просто не можех да си представя. Но ние уикендите не идваме вече много тук. Не само, че сме много заети, но просто някои части са претъпкани с хора. Но ето сега можете да видите колко е красиво и спокойно. И как земята е напълнена с тези красиви цветя. И ето тук сме по-близо, значи това сме Централ парк Уест и една от хубавите сгради Елдорадо с близнаците. И така. Последните 10 години Централ парк е пълен с колезачи. Страшно много. Даже намалиха скоростта, защото имаха няколко така нещастни случаи и те не могат да развиват високи скорости. И малко още от сградите и самия път. Още малко гледка и излизам от парка и тръгвам към Централ парк Уест. Зелена линия само за колелета, много ги обичам. И това е едно доста натоварено авеню, което е всъщност от
западната част на Централ Парк. Отдолу под мен е метрото, затова го чувате този шум. Искам да ви покажа някои сгради как са открасени отвън. Ето виждате, това е Централ Парк Уест. И тук всички деца са си взели сладолед, защото днес е топло. Сега ще видите, вижте как дърветата са направени, са оправени. Това е част от поддръжката на много добри луксозни сгради в тази част. А това е видеото от миналата седмица, който мъжа ми му изпрати. Да видите какво става. И така, лек ден от мене. Надявам се, че ви е било интересно. До скоро!